Днес България има историческия шанс да скъса веднъж завинаги с олигархичния модел Пеевски-Борисов. И това е шанс, който не трябва в никакъв случай да пропускаме. Аз призовавам най-важното в днешния ден всеки български граждан, всички наши сънародници в чужбина да излязат и да гласуват. Това е единствения начин. Българските политици не обръщат внимание на руската и китайската намеса на Западните Балкани. Аз мисля, че в момента акцент са изборите в България. Най-важният въпрос, който трябва да реши следващия парламент. Това пряко влияе на България. Много са важните въпроси, които трябва да се решат, но трябва да започнем с възстановяване на справедливостта. Това означава избор на нов Висш съдебен съвет, инспекторат към него. Оттам да чакаме, разбира се, този Висш съдебен съвет да избере нов главен прокурор, но трябва да се заем с много, много други неща. Виждате какъв е ръста на цените, виждате в какво състояние се намират хиляди български граждани с този ръст на цените, така че ние трябва да направим всичко възможно да започнем да изсветляваме ценообразуването, качеството на храните, да бъде под по-голям контрол и много други неща. След 8 часа днес готов ли сте с формула и с предложение? Зависи от крайния резултат на тези избори. Има различни варианти. За мен най-важното е да съставим редовно устойчиво правителство, за да може да решава и проблемите на българските граждани. Не е вариант да ходим пак на избори. Тук искате ли коалиция с някаква друга формация? Ние сме готови на сътрудничество с всеки, който приема нашите идеи, който споделя нашата програма, но не само на думи. Ние очакваме реално сътрудничество с реална подкрепа и реални действия. Кой не може? Вече съм казал. Не може с ДПС ново начало, не може с ГЕРБ. Очаквате ли, че избирателната активност ще бъде по-висока на тези избори? Надяваме се, пак казвам, избирателната активност е единственият начин да отдавим купения вод, манипулирания вод.